Думата Евангелие е гръцка и означава на български блага вест. Каква е тази блага вест? Това е веста за спасението на човешкият род. Която блага вест не беше донесена от философи, от учени, а беше донесена на човечеството от самият Син Божий, който за целта стана плът. Роди се от Пристудева Богородица, живя сред човеците 33-34 години, донасяйки тази блага вест, и не само донасяйки тази блага вест, но пожертвайки и собствения си живот за спасението на човешкият род. Евангелието, това е книгата на живота. И ние лесно можем да се убедиме в това, когато сами започнем да четем Евангелието и се опитаме, и си наложиме, и се постараеме не само да го четем, но и да живеем според неговите предписания и неговите заповеди. Тогава няма как ние да не почувстваме промяна в своя живот. Тогава нашия живот ще придобие смисъл. Защото няма по-тъжна гледка от това човек да няма мироглед и да не знае защо е, къде отива, какъв е смисълът на неговият живот. Всичко това ни го дава Светото Евангелие. Но Евангелието не може да се разбира така, както на човека му е угодно, а то си има своето тълкование, своето изяснение. Кой изяснява това Свето Евангелие? Това са светите отци и учители на църквата, които, ръководени от Светия Дух, никога не са си противоречели в изясняването на това Свето Евангелие, а само взаимно са се допълвали и са обогатявали неговият смисъл. И ето сега ние, начевайки от Евангелието по Свети Марк, второто каноническо Евангелие, защо именно по Свети Марк, а не по Свети Матей? Защото Евангелието по Свети Марк е най-кратко, най-избито, и защото хронологически то е написано най-рано, 10 години след възнесението на Господа Исуса Христа. Свети Марк е бил ученик на свети апостол Петър. И той, това, което го пише в своето Евангелие, го чул от сладките уста на първовърховния апостол Петър. Чул го е, записал го е и след това го е занесъл за одобрение от първовърховния апостол. И първовърховния апостол Петър го е одобрил. И след като го е одобрил, то е започнало и да се разпространява. Най-напред в Александрия, след това в Рим, а след това и по цял свят, за да достигне и до нас, да достигне и до това студио. И чрез това студио, дай Боже, да достигне и до вас, и не само до вашите уши, но преди всичко да достигне до вашите сърца, да направи живота ви смислен, сладък, за да последвате и вие Христа. И последвайки Христа, вие ще намерите пътя, истината и живота в Него. Светото Евангелие от съвременния човек му носи огромни ползи в този свят, който е претрупан с проблеми. Четенето на Светото Евангелие наистина разрешава тези проблеми и то се явява като един пътеводител за отрудения и обременен наш съвременник. И това аз го говоря не понеже съм го чел някъде в книга или съм чул тази мисъл като мисъл от някой свети отец, а защото това, което говоря, сам съм го изпитал,
Разбира се, всеки, който иска да провери тази истина, също може да изпита и да се увери, че тези думи са истинни. Колко хубаво е наистина днешния ден, който започва. Вместо да го започваме с четенето на дневния хороскоп, четиво, което ще ни обърка допълнително, да отвориме Светото Евангелие, това Божествено писание и да видиме Господ наш Исус Христос какво ще ни каже, как да прекараме днешния си ден и как да разрешиме своите проблеми. Защото това четене на Светото Евангелие не се извършва толкова за придобиване на знание, а за придобиване на духовна опитност, за придобиване на духовно ръководство. Ако да се прибави и фактът, че четенето на Евангелието е и най-силната молитва, молитвен призив към Господа Исуса Христа, то тогава наистина в нас остава твърдо убеждението, че днешният ни ден и утрешният ни ден, всеки път, когато започваме нашия ден с Евангелието, с прочитане на отделен пасаж от Евангелието и с размисъл върху това, което сме прочели, ние ще получиме един добър старт за започващия ден и сам Господ Исус Христос ще благославя всеки нов ден от живота ни, с който Той ни благославя. Светата православна църква категорично забранява на своите чеда да четат Светото Евангелие без устно или писмено ръководство, защото те, осланяйки се на своя ум, могат лесно да се завъркат. И вместо да придобият полза, да придобият вреда. Затова този труд сега, който ние започваме, цели именно това. Не само да знаем буквата, съдържанието на Светото Евангелие, но и да знаем как то се тълкува и как то се изяснява от светите отци. Иначе става страшно, иначе ако всеки започне да разбира евангелския текст така, както на него му е угодно, то тогава ние ще се превърнем в едни протестанти, в едни сектанти и Евангелието, вместо да ни послужи за полза, ще ни причини огромни вреди. И ние ще започнем изясняването на това Свето Четири Евангелие с най-късото, с най-стегнатото Евангелие, което пък от своя страна има най-силен психологически и емоционален заряд, именно Евангелието по Свети Апостол и Евангелист Марк. Начало на Евангелието на Исуса Христа, Сина Божий, гласи първи стих на първа глава от Евангелието по Свети Марк. Обръща внимание на израза Сина Божий. Евангелиста, за да обърне внимание на езичниците, за които е било предназначено това Евангелие, че Христос не е обикновен учител, а е сам Син Божий, слязъл от небето, подчертава, че той няма да пише мнения на някакви философи, на някакви световни учители, а ще преподаде учение, знание, което идва направо от Бога, от небето. Както е писано у пророците, ето, аз изпращам пред лицето ти моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Гласът на викащия в пустинята говори, пригответе пътя на Господа, правете пътеките му. Тук се говори за свети Йоан Кръстител. Посочват се две пророчества, едното на свети пророк Малахия, другото на свети пророк Исаия, които говорят за това каква ще бъде мисията на предтечета, на кръстителя и на пророка Йоан по отношение на идващият Месия, а именно според свети пророк Малахия, свети Йоан предтеча, ще приготви Христовият път пред човеците. Заради това той се казва предтеча. Как ще го приготви? Чрез покаяние.
И това го отбелязва вторият пророк, свети пророк Исаия. Гласът на викащия в пустинята говори: пригответе пътя на Господа, правете пътеките му. Без покаяние, без очистване на сърцето, Христос и да слезе на земята и да общува с човеците, човеците няма да го разпознаят. Няма да повярват в Него, че е Христос, че е Месията, защото чистите по сърце могат да видят Бога. Гласът на викащия в пустинята говори: пригответе пътя на Господа. Този път е именно Господ Исус Христос. Този път е Новия Завет. Правете пътеките му. Пътеките изобразяват Ветхия Завет. Знаено е, че всички по-малки пътеки водят, в крайна сметка, извеждат до пътя. Така и Ветхия Завет във всички свои писания води към Господ Исус Христа и към Негото приемане за Месия, за Спасител на човешкият род. Йоан кръщаваше в пустинята и проповядваше покайно кръщение за опрощаване грехове. И излизаха при него цялата юдейска страна и иерусалимци, и всички се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. Как е ставало това кръщение, което е водно кръщение, което не очиства греховете на кръщаващите се, но е подготвително кръщение, задължително кръщение към огнето, благодатното кръщение на Господа Исуса Христа. Желаещия да се кръсти е влизал в река Йордан, по възможност в най-дълбоките вирове на реката. Свети Йоан Кръстител е заставал до него и кръщаващият се започвал гласно да изповядва своите грехове. Това направих, това направих, това направих. И когато той, кръщаващият се, е изказвал всичките свои грехове и е спирал, свети Йоан Кръстител е слагал десница на главата му, натискал я е леко, докато кръщаващият се потопи за секунди целият във водата, след което той отново се е изправил и тогава вече е свършвало неговото кръщение. И тук ще обърна внимание на една думичка. Когато се говори за това, че и Господ Исус Христос е приел кръщение от св. Йоан Кръстител, св. Евангелист Матей казва, че той, Исус Христос, веднага е излязъл от водата. Веднага. По проста причина, че нашия Господ не е имал какво да изповядва. Той и като Син Божий, като Син човешки, не е съгрешил през живота си нито един път. А Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си и ядеше акриди и див мед. Камилската вълна, дрехата от камилска вълна е наподобявала силно власеницата, която е била траурна дреха за евреите, червена на цвят, за разлика от сегашния черен цвят, който е траурният цвят. А кожения пояс, пояса си евреите са слагали, когато са се захващали за някаква работа. Пояса, който е носил свети Йоан Кръстител, още означава умъртвяването на страстите, на похотта в тялото. Защото както кожата някога, когато е била на животното, в нея е имало живот, значи така и човек преди да умъртви значи своите страсти, неговото тяло го влече към грях и към порок. Като ядеше акриди, това са вид диви скакалци, които са били позволени от еврейския закон за ядене, и див мед. Дивия мед, това е сок, сладък сок от палмово дърво, което най-бедните са се хранили
с него. И проповядваше, думайки, след мене иде по-силният от мене, на когото не съм достоен да се наведа и развържа ремъка на обущата му. Еврейският писател Йосиф Флавий, който е съвременник на Господа Исуса Христа, говори в своите книги, че народът на тълпи се е стичал да слуша проповедта на св. Йоан Кръстител и да приема кръщение от неговата ръка. И това е понятно. Еврейският народ е бил жаден за пророци. Няколко века вече не е имал никакви пророци. И даже мнозина от тях се заблудили, мислики св. Йоан Кръстител за обещаният и дошъл Месия. Заради това св. Йоан Кръстител, за да отклони това погрешно мнение, се е въздържал да прави чудеса. Въпреки че е могъл да прави чудеса. И той иска да убеди своите ученици, своите последователи, че не е Месията. Като казва, че той стои много по-ниско от Месията, от Господ Исус Христос, и че даже не е бил достоен да се наведе и да развърже ремъка на обувката му. Това значи носене на обувките, развързването на обувките, свалянето на обувките от нозете е било задължение на робите по това време спрямо техните господари. Значи св. Йоан Кръстител в своето величествено смирение тук се уподобява на роб, на слуга на идващия Месия Господ Исус Христос. Аз ви кръстих с вода, а той ще ни кръсти с Дух Светий. Значи, каквато е разликата между кръщението на свети Йоан Кръстител и кръщението на Господ Исус Христа, такава е разликата по величие, по достоинство и между самия Господ Исус Христос и свети Йоан Кръстител. И в уния дни дойде Исус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоана в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата и духът като гълъб да слиза върху него. Върху Господа Исус Христа. Не върху Йоан. Значи, отбелязвам, до този момент св. Йоан Кръстител е популярният, великият, славният учител между народа. Господ Исус Христос още не е излязъл на проповед. Той е още непознатият. И народът трудно е могъл да бъде убеден, че не св. Йоан Кръстител е Месията, а Христос е Месията. Заради това именно Светия Дух слиза не върху св. Йоан Кръстител, а именно върху Господа Исуса Христа. И гласът от небето на Небесният Отец е глас за Неговия Син. Този е Моят възлюбен Син, върху когото е Моето благоволение, а не за св. Йоан Кръстител. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата и духът като гълъб да слиза върху него. Това е и каноническото основание на иконографите, на иконописците да изобразяват третото лице на Света Троица във вид на гълъб, защото гълъба е чисто животно, гълъба е беззлобно животно, красиво животно. И така ние го виждаме изобразен на светите икони, именно като гълъб. И глас биде от небесата. Ти си Моят Син възлюбен, в когото е Моето благоволение. Кръщението е свършено. Господ Исус Христос, без да има нужда да се кръщава, се кръсти. За да даде пример на покаяние и на кръщение. Но след всяко едно кръщение, след всяко едно покаяние, започват великите изкушения спрямо кръстения, спрямо покаяния се от страна дявола. Така е станал и с Господ Исус Христос. Веднага след това, след неговото кръщение, духът го извежда в пустинята и той беше там в пустинята 40 дни,
изкушаван от Сатаната, беше с зверовете и ангелите му служиха. След всяко едно покаяние на човека, след всеки опит на грешника да изправи своя живот, задължително следва страшно нападение на дявола с една единствена цел, каещия се да бъде обезкуражен, да престане да се кае и да се върне в старият образ на живеене, на живот греховен. Но Господ Исус Христос, изкушаван от дявола, 40 дни ще устои на тези изкушения. И като син човечески ще излезе победител от тая борба. И през тези 40 дни той ще се подготви за своята обществена проповед и ще излезе сред народа да проповядва по какъв начин този народ да се спаси. Изкушаван от Сатаната, беше с зверовете. И забележете, Исус Христос е бил в Йорданската пустиня, в която имало зверове, включително по това време и лъвове. Заради това и свети Марк се изобразява на неговите икони с животното лъв. Но както в рая животните и човеците са живели в мир помежду си, така и сега зверовете в пустинята с нищо не са повредили на Господа Исус Христа. Какъв е изводът? Изводът е, че това, което ни смразява в нашите отношения, не само с животните, но и с себе подобните, и с Бога, това е грехът. Това е грехът. И понеже Господ Исус Христос е бил безгрешен, животите приятелски са се обхождали с Него. И в това отношение примери от житията на светиите има колкото искате. На свети Герасим Йордански му е служил един лъв, на свети Серафин Саровски му е служила една мечка, християни хвърляни за изяждане в римските амфитеатри, когато се пускали зверовете от клетките, държани нарочно, няколко дни гладни, без да им се дава никаква храна, за да се ожесточат и веднага да разкъсат жертвите си. Вместо да започват да разкъсват християните, те са умилквали в нозете им. Грехът е, който прави човека звяр, който спъва нашите отношения, не само към животните, но и към себеподобните, към домашните. И ако ние искаме да имаме хубави отношения с нашите домашни, с нашите колеги, с които работиме, просто трябва да започнем да се изправяме, да спрем да грешим и да се въоръжиме с любов към тези, с които общуваме. А след като бе предаден Йоан, Исус дойде в Галилея и проповядвайки Боговестието за Царството Божие, казваше: „Времето се изпълни и наближи Царството Божие, покайте се и вярвайте в Евангелието.“ Кое време се изпълнило? Времето, което израелският народ, всички човеци на земята са чакали с хилядолетия. Времето на идването на Спасителя на човешкият род. Покайте се и вярвайте в Евангелието. Покайте се, защото ако не се покаяте, ето Месия е дошъл, но вие просто няма да го познаете. Вие няма да повярвате в Него, както стана с юдеите. А като вървеше по край Галилейско море, видя Симона и брат му Андрей да хвърлят мрежа в морето, понеже бяха рибари. Христос започва да избира своите 12 ученици. И вижте какви хора избира. И вижте, когато ги призовава за апостоли, в какво състояние той ги призовава. Призовава ги тогава, когато те се трудят, когато упражняват честен
труд. И рече им Исус: вървете след мене и аз ще ви направя да бъдете ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите си и тръгнаха след него. Господ Исус Христос е бил обаятелен и на външен вид, и в слово, и чистите по сърце галилейски рибари са видяли неговото величие и веднага са го последвали. Забележете, без да поставят нито едно условие. Както някои кандидати за Христови ученици поставяха такива условия, например Лука 14 глава, 18 и 20 стих, там където се поставят условия, там любовта е несъвършена и там вярата е непълна. И за това Господ няма да приеме поставящите условия за Своя ученици, а ще ги отритне. Това е притчата за голямата вечеря. Един човек приготви голяма вечеря и покани мнозина. И в часа за вечеря изпрати слугата си да каже на поканените: дойдете, понеже всичко вече е готово. И почнаха всички като сговорени да се извиняват. Първият му рече: купих си нива и ще трябва да отида да я видя. Моля те, извини ме. Другият рече: купих си 5 трела волове и отивам да ги опитам. Моля те, извини ме. Третият рече: ожених се и затова не мога да дойда. От такива хора ученици на Господ не може. Няма как да се получат. Значи, вижте, те предпочитат торта, те предпочитат животните, те предпочитат всичко друго, но не и голямата вечеря, която им е приготвил техният Господ. И заради това те никога няма да станат ученици Господни. Но всъщност и тук при призоваването на свети апостол Андрей, на свети апостол Петър и след това на свети Яков и на свети Йоан Заведев ще се получи абсолютно същото. Защото Йоан и Яков тръгнали веднага след Господа Исуса Христа, а баща им Заведей не тръгнал. Той останал при рибата, защото тогава те уловиха голямо количество риба, която в този момент никога не бяха улавяли. Заведей предпочете рибата пред Господа Исуса Христа, тленните блага пред вечните блага. И заради това не се удостои да стане Христов ученик. Даже според светите отци, Заведей е искал да спъне в благочестивото намерение и своите синове, Яков и Йоан, да станат Христови ученици. Но неговите синове не го послушали. Не след дълго, според свещеното предание, Заведей умира. И тогава и неговата жена, Саломия, става ученичка, апостолка на Господа Исуса Христа, жена мироносица. Но вижте, ние четем, но всичко това, разбира се, се отнася и за самите нас. Евангелието затова е уникална книга, защото всичко, което тук се чете, се отнася и за самите нас. За него няма време, то е вечно актуално. Какво конкретно се отнася този евангелски разказ към нас? Христос призовава и нас за свои малки ученици, за свои малки апостоли. И то не веднъж и дваш. И ние можем или да последваме примера на Йоан и Яков и да тръгнем след Христа Господа, или като Заведей да останем при рибата, да отритнем Христа
и да предпочитем материалните блага. И това, разбира се, всеки трябва да си го зададе като въпрос към своята съвест. Той, призован от Христа за Негов ученик и апостол, дали е такъв у дома си, на работата си, там където е? И то с час ги повика. И те оставиха баща си, Заведея в кораба с надничарите и тръгнаха след него. Те оставиха баща си. С тези думи светият евангелист не дава да се разбере, че оставянето на родителите от страна на техните деца, на техните синове е нещо само по себе си добро. Но когато то се върши в Господне име заради Господа, тогава трябва да се предприеме тая решителна стъпка. Те се оставили своя баща Заведей и заради това, че Заведей решително се възпротивил на последването на неговите синове, на Господа Исуса Христа. Тук вече не може да има място за избор. Или сме с Господа, или не сме с Господа. Или предпочитаме домашните си, или предпочитаме Господа. Обаче, който обича баща или майка, синове и дъщери повече от мене, казва Господ, не е достоен за мене. Петър и Андрей, Яков и Йоан оставиха всичко. Петър, например, беше семеен. Ами какво да кажем за Симон Кананит, който беше младоженец? Когато Господ претвори водата в вино, той беше младоженецът, според свещеното предание. Симон Кананит, Кананит от Кана. И той, виждайки това чудо, виждайки това невиждано чудо, той до такава степен обикна Господа Исуса Христа, че вече дори и неговата най-любима, неговото най-любимо същество на земята, невястата, която стоеше до него, беше в сравнение с Господа много по-малка. И свети Симон Кананит и остави и тръгна след Господа и стана негов ученик и апостол. След това дохождат в Капернаум. И наскоро в събота той влезе в синагогата и получаваше. Господ Исус Христос тогава е бил на 30 годишна възраст. За навлизане в равинската възраст е трябвало човек да навърши поне 45-50 години. Но в синагогите по това време са имали право да проповядват не само равините, не само законоучителите, книжниците и фарисеите, а и всеки, който е имал някаква дума и някакво вдъхновение свише. А Господ Исус Христос вече е бил прочут сред народа и на Него му се предоставила тая възможност да проповядва както в синагогите, така и в самият Иерусалимски храм. И чудеха се на учението му, понеже той ги получаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците. Учението на книжниците е било ласкателно учение. Те се говорили така, че да се харесат на народа. Те не са изобличавали народа заради техните грехове. Те са ласкаяли народа, за да придобият по този начин повече слушатели. Тактика и метод, които ги виждаме в поведението и на древните елински философи. Не. Христос дойде не само като проповедник, той дойде като лекар, който да лекува духовните язви на народа. Христос получаваше не като книжниците и по една друга причина. Книжниците, както се вижда това от Светото Евангелие, едно говореха, друго вършиха. Говореха хубави неща, говореха за любов, а нямаха любов към ближни. Говореха за Бога, а не познаха Сина Божий Господ Исус Христос. Господ Исус Христос придружаваше своята проповед и с дивни чудеса.
чудеса, които нито книжниците, нито фарисеите не можеха да извършват. И чудеха се на учението му, понеже той ги получаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците. И това също е едно послание за нас, богословите, свещениците, учителите, които трябва да водиме народа към спасение, към здравата православна вяра. Хората, прости или учени, прекрасно разбират един учител, един свещеник, дали говори от сърце, дали това, което говори, го говори убедено, дали това, което говори, се реализира или не се реализира в живота му, и тогава този народ, на който се говори, или се отблъсква от свещеника, от учителя, или се привързва към него. Тук лицемери и фалш просто не вървят. И заради това, за да имаме ясна проповед, за да имаме чута проповед, ние трябва да усилиме вярата си, а усилването на вярата е възможно само чрез изправление на живота. Имаше в синагогата им човек с нечист дух, който извика и каза: О, какво имаш ти с нас, Иисусе Назареецо? Дошъл си да ни погубиш ли? Знаете кой си ти, Светият Божий? С каква цел изказва тези думи нечистия дух? С цел, ласкаеки Христа, да не бъде изгонен от своята жертва. Дошъл си да ни погубиш ли? Че някой може да попита, дяволите вече са погубени. Край. Не. Окончателното погубване на демоните, окончателната присъда, както на демони, така и над грешници, ще настъпи в деня и часа на страшния съд. До този момент нито праведниците в рая изпитват в съвършенство тези блаженства, които са в рая, нито грешниците се измъчват в оная страшна пълнота, в която ще се измъчват след страшният съд. Но Исус му запрети, като рече: мъкни и излези с него. Дяволът ласкае Господа, нарича го Светия Божий. Явно с тая цел да сключат някакво примирие. Няма примирие. Между дявола и Христа просто примирие е невъзможно. Примирието между грешника и Христа може да настъпи само когато грешникът се покая от дъното на сърцето си. Безусловно. И заради това, вижте, Господ не влиза в диалог с демона. Той направо го изгонва. И ни дава пример как да постъпваме ние с демоните, когато те и нас ласкаят, когато те и нас искат да ни изкушават. Ние ще направим много погрешна крачка, ако влезем в разговор, в диалог с изкушаващият ни демон. Защото след това ние ще започнем да се ослаждаме от неговото ласкателство. И след това вече до греха има само една крачка. Значи какво трябва да направим? При първото почувстване, че ни изкушава демон, бяс, трябва да кажем: махни се от мене, Сатана. И когато Сатаната се махне, тогава на негово място, на същинското си място, ще дойде нашият ангел-пазител. Но Исус му запрети, като рече: мъкни и излези с него. Тогава нечистият дух, като го стърси и скръщя с висок глас, излезе из него. Ето тук той показва истинският си образ, истинският си лик. Той за последен път причинява зло на този човек, защото повече няма да може да му причинява зло. Изкръщя с висок глас, излезе из него.
И всички изтръпнаха от ужас. Тъй, че един други се питаха и казваха, що е това, какво е това ново учение, тъй на нечисти духове, той властно заповядва и те му се покоряват. В Евангелието по Свети Марк най-много се говори за нечисти духове, за тяхното изгонване и за това как трябва да се борим с тия нечисти духове, за да ни владеят. Ние сега живеем в едно пред антихристово време, в едно бесовско време и наистина хората като че ли все повече се обладават от нечисти сили, от нечисти демони и това става по много канали и чрез много пътища. И аз ще посоча само някои от тях. Значи там, където вече в един дом има размирици, там, където се появяват проблеми, там, където има смущения, болести, злоба, там вече действа бесът. А там вече ние сме освободили бесът да действа свободно срещу нас. И това става първо. В такива домове, в такива общества и при такива хора, които нямат кръщение, които не са се кръстили. Значи там и децата се жертва, защото едно некръстено дете може да се разболее лесно и физиологически, и психически. То не може да расте пълноценно, да възраства. Кога ние отваряме още сърцата и душите си за бесовете? Когато общуваме с приятелите на демоните, с техните верни другари в лицето на екстрасенси, магиозници, биоенергетици, врачки, баячки, леячи на куршуми. Или пък дръзваме да влизаме в общение с духовете на починалите, както е при спиритизма и медиумизма. И тогава започват вече нашите проблеми. И тук киприановите молитви няма да ни спасят. Трябва да се преустанови контакта с демоните и с техните слуги. Трябва да се потърси помощта на църквата в лицето на нейните епископи и свещеници. И трябва да се извърши надлежно покаяние, съпроводено с изповед пред православен свещеник и да се вземе причастие. Никакви киприанови молитви няма да помогнат. Рак не може да се лекува с аспирин. Трябва здраво, опорито, ако трябва оперативно лечение, което ще причини болка, но което ще оздрави душата. А защото душата, когато е болна, тогава и нейната посестрима тялото много лесно се разболява. И веднага се пръсна слух за него по цялата околност Галилейска. И щом издазаха от синагогата, дойдоха с Якова и Йоан в къщата на Симон и Андрей. Това става в Капернум, където светия апостол Петър имал някакъв дом. Този дом по-скоро е бил на неговата тъща. Значи ето свети апостол Петър е бил семеен, но той когато среща Господа, оставя жена, според преданието той не е имал деца, и тръгва след Господа. Това, разбира се, съвсем не означава, че той е скъсал всякакви контакти с жена си, защото всеки един човек е чудно Божие творение, към което Бог благоволи. И ето сега ние виждаме Господ Исус Христос с неговите първи ученици Андрей, Симон Петър, Яков и Йоан, именно в дома на Симон Петър. И това, разбира се, не е случайно, защото е, вижте, а тъщата Симонова лежеше болна от огница. Иначе се му казват за нея огница. Силна треска, придружена с висока температура. Иначе се му казват за нея. Като се приближи, той, Иисус, я хвана за ръка и я подигна. И болестта веднага я остави, и тя им прислужваше. Това е силата на чудотворната мощ на Господа Исуса Христа.
вижте, Господ Исус Христос е лекарят на лекарите. Той не лекува наполовина. Обикновено, когато лекарите лекуват, след това за болните се поставя диета, поставя се възстановителен период и трябва да мине много време, докато болният напълно се възстанови. При Господ Исус Христа не е така. Той лекува напълно. И това се вижда от факта, че щом Симоновата тъща била излекувана, тя започва да им прислужва. Напълно здрава, бодра, какво да им прислужва? Вероятно да им наготви нещо да хапнат. Така лекува нашия Господ. Заради това, когато, не дай Боже, някой от нас се разболее, значи не е необходимо първо да отидеме при лекарите или да отидеме при някоя врачка или баячка или магиостица. Нека нашата първа спирка като заболели, като болни да бъде църквата. Аз не казвам, че не трябва да си ходим на лекар. Но нека първо да се потърси лекара над лекарите, да се вземе благословение от него и тогава вече да се отиде при лекара в болницата и Господ ще бъде доволен. И Той ще изпрати Своята благодат от нас и ние ще имаме голяма надежда за излекуване. А при вечер по заник слънце довеждаха при Него всички болни и хванати от бяс и целият град се беше събрал пред вратата и Той изцери мнозина, които страдаха от разни болести, изгони много бесове и не оставяше бесовете да казват, че знаят какво Той е Христос. Христос не е лекувал болните безусловно и на всяка цена. Това трябва много добре да се знае. Исус Христос е лекувал първо душата на болните и след това Неговото тяло. Исус Христос не е екстрасенс. Да започне да лекува тялото, а да не обърне внимание на болната, на смърдящата, на гонящата от грехове душа, благодарение на което нейно състояние се е разболяло и тялото. Господ Исус Христос лекува първо душата. Той иска да отстрани най-напред същинският причинител на заболяването. И този същински причинител не е някакъв микроб, някакъв вирус, а това е грехът. И когато душата се очисти от своята греховност, тогава и тялото може лесно да оздравее. А сутринта, като стана в тъмни зори, вижте Господ колко рано е ставал, в тъмни зори, излезе и се отдалечи в самотно място и там се молеше. Той е започвал своя ден с молитва. Като син човечески, той е започвал всеки своя ден с молитва, като за целта е ставал много рано. Симон и уния, които бяха с него, притърчаха подире му и като го намериха, казваха му: всички те търсят. Симон е поласкан заради това, че неговите учител го търси много, толкова много народ. Исус Христос обаче не е възторнат всичко това. Защото той е знаел, че народа най-често го търси за лекуване на болестите на тялото, а не на душата. Често пъти народа го е търсил и заради това, че той два пъти нахрани този народ в пустинята с хляб и с риба. Както виждаме това от Евангелието по Свети Йоан 6 глава 26 стих, където Господ Исус Христос изобличава народа за това нездраво търсене на Него, Учителя и Спасителя, а именно Исус им отговори и рече: истина, истина ви казвам, дирите ме не за това, че видяхте чудеса,
но за това, че ядохте от хлябовете и се наситихте. Ние за какво търсиме Христа? И ние не правим изключения. Ние търсиме Христа, когато се разболееме, когато сме в нужда, когато нямаме работа, когато трябва да се устрои един или друг наш житейски проблем, въпрос. Това не е здраво търсене на Христа. Ние трябва да търсим Христа така, както любимият търси своята любима и не може без нея. Ние трябва да търсим Христа така, както малкото дете търси да се хване за полата на майка си, да бъде при майка си. Ето така ние трябва да търсим Христа. Като наш пръв приятел, като наш пръв другар, като онзи, когото най-много обичаме и без когото не можем. Тогава Господ ще ни даде много лесно и всичко онова, от което се нуждаеме за уреждане и на тукашният си живот. Симон и ония, които бяха с него, притърчаха подире му. И като го намериха, казаха му: всички те търсят. Той им каза: да идем в близките села и градове, да и там да проповядам, защото за това съм излязъл. За Господа всички са равни. Той не може да остане само на едно място, само да лекува болните в един град или в едно и също село. Господ пътува. Истината, за да стане достояние на колкото се може повече хора, трябва да пътува. И затова ние виждаме Господа непрекъснато да пътува. Затова ние виждаме светия апостол Павел непрекъснато да пътува. 5 благовестнически пътешествия. Защото неговата светлина трябва да озари през тези 3 години и половина на неговата обществена дейност, колкото се може повече хора. Да спаси колкото се може повече хора. Защото за това съм излязал. И проповядваше в синагогата им по цяла Галилея и изгонваше бесовете. Дохожда при него един прокажен. С това чудо ще завърши първата глава по Свети апостол Евангелист Марк, излекуването на един прокажен. И молейки го, пада пред него на колене и му казва: ако искаш, можеш ме очисти. А Исус, като се смили, протегна ръка, докосна се до него и му рече: искам, очисти се. След тия негови думи проказата веднага се махна от него и той стана чист. Проказата в древност е била страшна, най-често пъти неизлечима болест. Тялото се е покривало с грехове, болният е започвал да гние наживо, което се провождало с рани по кожата, които задълбочавали, прониквали се до костите, които рани са червясвали, окапвали са косите, веждите, зъбите на прокажения и той е придобил страшен, отвратителен вид. И вижте сега, Господ само с една дума го излекува, и той е човек станал съвършено здрав. И от всички тези рани, от всички тези черви, от цялата тази смрад не останал и помен. Ето така лекува лекарят над лекарите, Господ Иисус Христос. Но вижте, той си е и заслужил това изцеление. Значи, не за болните искам да кажа. До голяма степен за изцелението на болните, когато те се молят на Господа да бъдат излекувани, това до голяма степен зависи и от самите болни. Кое сега е накарало Господа да излекува този прокажен? Поведението на болния. Вижте, молейки го, пада пред него на колене. Тук имаме и смирение. И му казва: ако искаш, не да бъде както аз искам, а както ти, ако искаш, можеш ме очисти. Тук е на лице и голямата вяра. Каквото кажеш ти, това ще стане. Но аз съм сигурен, че ти, ако речеш да ме излекуваш, ще ме излекуваш.
Ето едно такова поведение, ако прояви всеки един болен, независимо от това какво страда, дали страда от някаква смъртоносна болест, дали няма за него никаква надежда за излекуване според лекарите, така нататък, така нататък. Един болен, ако прояви едно такова поведение, една такава вяра, една такава силна молитва, едно такова смирение, то няма как да не бъде излекуван. И Господ казва, искам, очисти се. А Исус като се смири, протегна ръка, докосна се до него и му рече, искам, очисти се. Господ е съчувствал на болните. Ние виждаме много пъти Господ сам да проявява инициатива за лекуване на болните. Без болните да го молят за това. Какъвто е случай с излекуването на 38 годишния тръсвател. Господ и сега върви в болниците и сега пита всеки един болен, чедо, искаш ли да оздравееш? Въпросът е, че ние не чуваме Неговия глас. Въпросът е, че ние сме застъпени и не виждаме Господ да минава между нас. И затова най-често си оставаме болни и духом, и телом, и Господ си отива. След тия думи, проказата веднага се махна от него и той стана чист. И като го изгледа строго, Исус на часа го отпрати. Защо го изгледа строго? Защото това става в събота. Защото този болен се движи на обществено място. А проказата е силно заразителна болест и според Мойсеевия закон никой прокажен не е имал право да се движи на обществени места, за да не зарази и здравите. И не на последно място заради това, че Господ е знал, че той няма да изпълни неговото послушание. Господ му казва, на никого не разгласявай, а той ще отиде и ще разгласява. Толкова е била голяма радостта му, толкова е била понятна радостта му. И му рече, гледай никому, нищо не обаждай, а иди, покажи се на свещеника и принеси за очистението си, каквото е заповядал Мойсей тям за свидетелство. А той като излезе, захвана да разказва много и да разгласи за станалото, тъй че Исус не можеше вече да влезе явно в града, а се намираше навън в самотни места. Виждате ли, радостта на излекувания, радостта на щастливия трябва да бъде сдържана радост. Защото иначе тя ще донесе нежелани ефекти. И дохождаха при него отвсякъде. И дохождаха при Исуса отвсякъде. Когато заприиждат при Господа Исус Христа отвсякъде, и от север, и от запад, и от юг, това е наистина най-доброто, което може да се случи с един дом, с един народ. Когато заприиждат към Господа Исус Христа, отвсякъде там е мир, спокойствие, тишина и щастие. Когато заприиждат към лекаря на лекарите, всички болни, всички нещастни, Господ ще понесе техните болести, защото сам казва, дойдете при мене, всички утрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. И дано в тази тълпа, която приижда при Господа отвсякъде, да се намериме и ние. И ние. И тогава ще бъдем излекувани, ще бъдем обласкани, ще бъдем зарадвани и ще бъдем спасени. Слави Бога!